Отивай, ба. Отивай вече, след това имаш много хора в матч. Емо, вие избрахте ли някой? Аз ми казвам. Значи, към гледам, че там матч на Емо. На Захарите? Да. Супер, Вик. Ами намерили сте го? Да. Супер. Ще го качат в интернет, ще го правят. Супер. Много благодаря. Те свързаха ли с Сито? С Сито? Ще му звънна да го питам. Не, някакво е в България, че той... Миро. А? И то Миро ли? Не. Това момче е Мишо, той го има. Те ще това е под Димитър. Да. Трябва да си за мен да говориш. Той това чака да напише. Повече спонсор, по-кое ти пирате, обаче, че не смеят нещо да се сбият. Влади и това да станат и Ready? Just do it, just do it, just do it.